2, 1, начало. Не, дай пак. Няма Жана. Ма защо с кой се смея, Кико? Защо се смееш? Някой се смя. Няма Жана. Що се смееш, бе? И стот ми изкочи кабела. Стана? Свири, бе! Това ще си, бе. Ама защо толкова много държиш? Защото си нещо си правим. Карам, Жана. Жана? Да, айде. Жана! Жана, банана! Не, сериозно. Жана! Това ще си, бе. Всеки ли, бе? Няма да се смееш. Няма да смееш ти. Край. Жана! Не мога, тя е много сладка и как се смее. Стана смешно. Стана, нали? Стана. Аре, брат. Най Димитрова е много голяма скумрия. Ама ти я разкрити. Аз съм Бела. Бела, приятно ме. Здрасти, аз съм София. Да, ти си София обаче. Бела. Е, такъв трябва да си. Такъв трябва. Е, така, е такъв. Здравейте, госпожа Димитрова. Ма така си мазен. Така си мазен. Стоп. Ама ти не трябва Защо не тръгваш след нея? Стой. Алоха, готините! Трябва да я включиш. В смисъл, едното ти е жест на включване на камерата да работи, а другото е записва. Да.